изходът от тази ситуация беше не в стесняването, а напротив, в разширяването на периметъра на политическата значимост както на правата на човека, така и на националната сигурност. Трябваше да минем на следващото ниво на спиралната на развитието и да преформулираме първоначалната ни стратегия като взаимовръзка на категориите идентичност и интеграция. Това преобразуване ни създаде съвсем нови хоризонти на политически възможности вътре в страната и извън нея. Вече ни беше ясно, че стратегията за оцеляване с нейната консервативна етноценностна решетка, която стабилизира етносатуквото, но едновременно с това го води до капсулиране, не дава възможност за развитие на етноса във времето. Следователно, трябваше стратегията за оцеляване да прерасне в стратегия за развитие. А това предполагаше да имаме сравнително ясен модел за взаимоотношението и взаимодействието на политическите реалии, етноидентичност и социална интеграция. Новата релация в лицето на етноидентичността от една страна и възможността за интеграция на малцинствата в гражданското общество от друга страна предполага друг тип взаимодействие като взаимно проникване и взаимна легитимация. Ние, нашето и те, тяхното, по необходимост се превръщат в значимите други и за двете страни. Не свободата на другия се превръща в граница на свободата на ние. При образуването на базовите ценности на либерализма като права и свободи, отговорност, толерантност, в генератори на нови вътрешни ценности на етноса е едно от най-големите постижения на отвореното общество. Защото в условията на повишената взаимозависимост тези базови ценности се мултиплицират и в растен вид се връщат обратно в гражданското общество. От потенциален деструктивен елемент, който традиционно е свързан с недоверие и бдителност, етносът започна да се утвърждава като конструктивен социален субект, създавайки чувство за сигурност и стабилност, представата на другия за себе си, което в последствие реципрочно получава под формата на одобрение, т.е. легитимация от значимите други. Накратко казвам, това, което Движението за права и свободи постигна по отношение на балансирането на етноидентичността и интеграцията и в гражданското общество в национален мащаб е политически аналог за интеграцията на България в Европейския съюз. В процесуален план сигурността и стабилността на цялото е нещо повече от простото сумиране на сигурността на неговите части. Но в стратегически план целта е постигането на политическа холограма в рамките на Европейския съюз, когато зрелостта на частите ще се превърнат в огледален образ на цялото. И точно в това отношение евроинтеграционната стратегия ни задава качествено нова политическа иновация от разделяй и владей в обединявай и управлявай. Тъкмо поради това, включването на правата и свободите на човека и на малцинствата в орбитата на взаимодействието на идентичността и интеграцията по необходимост предполага преосмислене на понятието за национална сигурност и на неговите производни. На първо място е необходимо актуализирана и изчистена от различни конфронтационни наслоения национална идея, национален идеал. Второ, предстои преосмислене на схващането за нация от настройка и качествено състояние на етноса в политическа субстанция на гражданското общество. Трето, преформулиране на разбирането за национална държава от етнонационална държава в мултиетническа държава с мултиетническа демокрация. Четвърто, мотивационната структура на национализма, аз говоря за патриотизъм, се премества от митологията и историята в настоящите и бъдещите проекции на модела за развитие на страната. С други думи, патриотизмът от функция на миналото се превръща в стратегическа програма за развитие на страната от гледна точка на адекватното изразяване на националния интерес в контекста на евроинтеграционните процеси. Националната сигурност в широкия смисъл на думата е устойчивост на интегритета на обществото и държавата от гледна точка на запазване на суверенитета и готовността за преодоляване на различни сътресения в системата. В случая няма да се спирам на трансфера на суверенитет в рамките на НАТО и Европейския съюз, което води до релативизиране на класическото съдържание на понятието суверенитет. По-интересен е въпросът за преодоляване на кризи чрез тяхното управление. Разбира се, най-доброто управление на кризи
доколкото това е възможно, те да не се допускат. Но кризите са нормални явления в динамиката на обществото и в този смисъл е безпредметно да говорим за тяхното предотвратяване или преодоляване. По-разумно е да говорим за недопускане на насилие чрез толерантност и преобразуване на конфликтната ситуация в взаимно приемлив дискус на страните. И това е същността на политическата методология на Движението за права и свободи в изграждането на български етнически модел, който се опитах да демонстрирам в досегашното си изложение като преобразуване на понятия и категория в съответствие с трансформация на техните обективни реалии. Благодарение на този подход България плати сравнително ниска цена за прехода от гледна точка на стабилността и сигурността на страната. В случая голямото предизвикателство пред либерализма е как да се реконструира и преосмисли самото понятие за толерантност, особено в перспективата на Обединена Европа. Защото с традиционното съдържание като търпимост, поносимост на различието, толерантността задава ограничена опция на интегративните процеси в Европейския съюз. С конвенционалното разбиране на толерантността като търпимост, поносимост на различието, винаги се очертава една граница от до, съобразно интересите и сигурността на страните. Новото в случая се състои в това, че при прогресивното нарастване на степента на взаимната зависимост на страните от Европейския съюз и на техните граждани като част на цялото, не е търпимостта и поносимостта на различието, а нещо много повече, а именно необходимостта от различието и от другостта ще бъде фундаменталното условие за легитимирането, утвърждаването и развитието както на частите, така и на цяло. Точно това онтологично условие е генератор на заедността като друго качествено равнище на толерантността с планетарни проекции и с неконвенционално битие. Необходимостта от различието и другостта като новото либерално съдържание на толерантността значително променя представите за стабилност, сигурност и развитие на отвореното общество в рамките на Европейския общност. Но тук вече навлизаме в друга тема. Това, което има значение за българския политически елит на този етап във връзка с евроинтеграцията, е ясното очертаване на границите на стратегията на догонването в перспективите на Европейския съюз. За нас, политиците, евроинтеграцията и националната стратегия за развитие са тъждествени по съдържание на стратегията на догонването. Дълго време нямахме ясна визия за развитие на страната, освен приобщаването ни към НАТО и Европейския съюз, което имплицира само сигурност и догонване. Еволюцията на националната визия започна от образите на отделните страни като модели и се придвижи до обобщения образ на Европа като модел на развитие. За съжаление, днешната ни визия за страната се изчерпва с стратегията за догонване на основните параметри на Европейския съюз. При тази ситуация, като че ли не ни остава нищо друго, освен ускорението на скоростта на догонването, което можем да предадем на страната с атрактивни публични и частни инвестиционни проекти. Разбира се, ускореният растеж на брутния национален продукт на глава от населението ще се остане приоритет за следващия мандат. Но това не е достатъчно. Тревожно е, че сред политици и бизнесмени има явен дефицит на идеи за мястото и ролята на страната в европейското пазарно и ценностно пространство. Все още сме в режим на търсене на специфичната българска пазарна ниша, което негативно се отразява на инвестиционното мислене и проектирането на по-съдържателна визия на страната. Все още не е намерена формулата за мярата на ускорения растеж и устойчивото развитие. Предприемчивостта тръгна, но все още не се е отприщила. Наблягам на това, защото инвестиционната политика е мощен генератор на национална сигурност и евроинтеграция. Управляващата либерална коалиция на НДСВ ДПС изведе националната сигурност в орбита на колективната сигурност на НАТО. Правителството на НДСВ ДПС предвижда страната ни до вратите на Европейския съюз. Това обстоятелство ни ситуира по нов начин в системата на геополитическите реалности ни дава друга матрица за правилна политика от защита на интереси към защита на ценности. Успешният мандат на НДСВ ДПС рамкира опцията на въпроса какво трябва да правят политическите сили, които имат претенции към управлението на страната. Защото отговорът на този въпрос е ясно дефиниран в евроинтеграционната програма на страната.
Така